Недопустими. Всеки делник в 14:30. Онова. Та-да! Ау, какво е това петно? Ужас! От това няма спасение. Ето го спасението. Новият Savex PowerZyme. Новият Savex PowerZyme има специална ензимна система, която отстранява дори и засъхнали петна. Savex PowerZyme. Почистването с вода и сапун може да е твърде агресивно за кожата ти. Стоп! Смени водата. Гарниер има лесно решение за почистване на лицето. Мицеларна вода. Само с едно нанасене без търкане. Формула, която улавя грима и замърсяванията като магнит. Премахва грима, почиства, успокоява. Толкова е лесно, вери се сама. Мицеларна вода за почистване на лицето. Гарниер. Съвършено предложение. Мицеларна вода сега на трайно ниска цена. Ако искаш да се събуждаш бодър и отпочинал, не позволявай на тялото си да се претопля по време на сън. Как? Лесно е. Открий топ матрак Дормео Сиена гел. Горният му слой е от мемори пяна, обогатена с капсули охлаждащ гел. Превърни старото легло, дивана или кушетката в удобна спалня. Това е страхотно решение за хората, които нямат възможност да свалят матрак. Вземи топ матрак Сиена гел. Революционен продукт от Дормео. Сега на повече от достъпна цена. С 40% отстъпка. Спести до 136 лева. Осигури си оптимална температура за сън с Дормео Сиена гел. Горният слой на топ матрака е направен от 1 см мемори пяна, обогатена с капсули охлаждащ гел. Те намаляват телесната температура и поддържат леглото ти свежо през цялата нощ, като те предпазват от претопляне. Основата на топ матрака е от 3 см екосел, който напълно се адаптира по уникалните извивки на тялото ти. Покритието е импрегнирано с защита Clean Effect, която предпазва от акари, бактерии и задържането на неприятни миризми. Това прави Дормео Сиена гел особено подходящ за хора, страдащи от алергии. Сложи го върху стария матрак, дивана или кушетката. Вземи го с теб на вилата, когато отиваш на гости или на почивка. А когато не го ползваш, просто го навиваш и прибираш. Много комфортен, адски е мекичък. Подари си топ матрак Сиена гел. Сега на повече от достъпна цена. С 40% отстъпка. Спести до 136 лева. Предлагаме ти 3 стандартни размера. 160 на 200, 140 на 200 и 80 на 190 см. Не се бави, поръчай сега. Вземи топ матрак Дормео Сиена гел сега на повече от достъпна цена с 40% отстъпка. Спести до 136 лева. Осигури си здравословен сън с Дормео Сиена гел. Потърси го на Дормео, БГ, в магазините на Топшоп и в Дормео Хоум. Не се бави, поръчай още сега на 0281 851 23. Вау! Супер яко! Откъде го взе? От гората откъде? От гората? Да, от гората. От Емак. Свали приложението на Емак. Хрупкави, сочни, неустоимо вкусни. Истинска класика. KFC представя Hot Stars. 18 пикантни крилца само за 9,99. Офертата е валидна само за участващите ресторанти. KFC. So good. Перфектно настъргано сирене, кашкавал, ядки и шоколад. Имаш ли време и енергия да настържиш за секунди всичко това? Вече да. SwanTouch Power Grater. Единственото в света автоматично ренде. Зареди продукт, натисни бутона, стържи директно или в контейнера. Настържи сирене върху шопска салата или пържени картофки. Меки сирена, финното настъргване не е проблем за Power Grater. Капа ти се сандвич, зареди кашкавал и стържи без да цапаш ръцете си. Приготви домашна пица. Добави пармезан или кашкавал. Стържи бързо, лесно и чисто. Романтична вечеря с помощта на OneTouch Power Grater. Изглежда вкусно, нали? OneTouch Power Grater ме улеснява толкова много. Просто зареждам желания продукт, натискам бутона и уреда го настъргва за секунди. С OneTouch Power Grater мога да настържа всичко. Дори много твърди и меки сирена, пармезан, бяло саламурено сирене, дори френски сирена. С обикновено ръчно ренде е невъзможно да настържаш орехи или шоколад. С OneTouch Power Grater няма никакъв проблем. Power Grater настъргва за секунди орехи върху таратор. Кротони или сухар за картофена крем супа – перфектен вкус. А за десерт украси торта или крем. Настържи бадеми, лешници, кашу, бял или кафяв шоколад, ароматно капучино,
Настържи бисквитки за още по-неустоим вкус. Използвам го непрекъснато. Винаги, когато се храним, One Touch Power Grater е с нас на масата. Този уред е любим на всички вкъщи. С One Touch Power Grater настъргваш сирене, кашкавал, ядки, бисквити, шоколад. Пестиш време и усилия. Измиваш лесно всички части. Поръчай сега на телефон 02-491-2222 и вземи 2 ножа за ситно и едро стъргане, контейнер за съхранение плюс капак, 4 батерии. Само сега! Ако поръчаш Power Grater, може да закупиш на промо цена от 10 лева механично ренде за сирена Easy Cheese Grainster. Здравейте, аз съм Аня. Обичам изкуствените мигли, но кой би искал да прави това всеки ден? С новата спирала Big & Falls от Avon можеш да постигнеш ефекта изкуствени мигли само за секунди. Вече има нов начин да пазаруваш онлайн. Влез и намери представител на Avon. Универсален почистващ препарат Blazy Professional. Иновативна формула за премахване на наслоените във фугите замърсявания и свеж, дълготраен аромат. Blazy Professional. За професионални резултати у дома. Само сега вземете специалните оферти от Blazy на промоцени. Всеки делничен ден в 12:30. Наследството на Гулденбург. По-нова. Позволи ми да те превърна живота ти в безкрайен празник на обичта. Аз, бивша кралица на красота, Бих му казала направо да си ме взима. Мраза някой да лъже. не желая тя да спечели. Има един мъж, който всички го харесват. Една по една да ги унищожаваме. Нямам конкуренция. Войната за сърцата на фермерите започва. Петък от 21:30. Ще се бием. Само по нова. Стави се облича и отида да търсиш работа, ясно ли ти? Задължавам си на половината от да не кам на всички. 1000 лева за 5 минути. Добре ли, а? Съжалявам, Калкема, ти затъваш постоянно. София ден и нощ. Първият български реалити сериал за живота в големия град. Скоро по нова.